Бяхме изритани от шефа. Аз работих упорито толкова години, а сега ме изгониха. Какво ще правим? Как ще оцелеем без работа? Всичко хубаво има своя край. Хайде, това са нови възможности. Можем да направим нещо интересно. Не можем да го направим в човешкия свят. Определено край с нас. Страхът е прав. Ние сме емоции и определено сме прецакани тук. Всичко е заради тревога. Тя постоянно прецаква всички и отвлича вниманието от работата с страховете си. Можехме да загубим работата си дори по-рано, ако не беше моята предпазливост. Това не е предпазливост, а безполезна паника. Трябва да се съсредоточим върху това, какво правим по-нататък. Предлагам да легнем тук и да поплачем. По-добре не лягай, иначе ще се разболееш. Ако полежете поне една минута на студено, може да настинат всички органи. Да, нямам нужда от това. Може би някой има друг план? Просто искам да ударя някого. Тогава можем просто да приемем съдбата си и да се преструваме на обикновени хора. Хора, да ви приличам на човек. Аз съм емоция. Ох, имам толкова странно чувство в стомаха си. Това е просто глад. Как може емоциите да са гладни? Вече не сме емоции. Ще умрем от глад. Успокой се, ще влезем вътре. Там определено има храна. Ако ни изгонят? Тогава ще се бием за храната. Да кажем, че сме нещастни емоции, които са загубили работата си и ще ни съжаляват. Разчитайте на мен. Знам как да общувам с хората. Последвайте ме. Собственици, има ли някой вкъщи? Не, трябва да почукаш с всичка сила, за да си сигурна, че ще те чуят. Тук е отворено. Влизаме. Ами ако е капан, ще влезем и ще ни откраднат. Или по-лошо, собствениците ще извикат полиция. В нашата ситуация трябва да се борим за живота си. Последвайте ме. Домакини, вкъщи ли сте? Идваме с мир. Изглежда, че тази къща е изоставена. Никой не живее в нея. Това е капан. Ако никой не живее тук, ние ще живеем. Тази къща не е просто изоставена, ами